Добър вечер на всички. Благославям ви в Господното име. И тая вечер ще продължим темата за изкуплението. Най-важната тема в Писанията, защото най-важната личност в Писанията е Христос, Бог и човек, Божия Син, чрез когото е всичко и за когото е всичко. И главната тема на Писанията е изкуплението, което е извършено чрез тая личност. Но темата на изкуплението е темата за безсмъртието и възстановяването на човека в неговия живот с Господ. Възстановяване на вечността в нашите сърца. Вечност, която е с Господ. Защото нашите сърца са вечни, нашата душа е вечна. Обаче ние определяме, нашия избор определя къде тази вечна душа ще прекара вечността. И ние искаме хората да бъдат с Господ, защото хората са създадени да бъдат с Господ, да царуват с Него, да изявяват Него и да бъдат венеца на Неговото творение, съпругата на Божия Син, която Той направи за себе си. И поради тази причина, може би това е централното послание, едно от най-важните послания, които могат да бъдат проповядвани. Изкуплението и тая вечер искам да говоря за кръста на Христос, божествената замяна, самия акт на изкупление, самото плащане на цената за нашите вечни души. Този кулминационен момент в човешката история беше подготвен и от обещанието на Бог към Адам, през обещанието на Бог към патриарсите, през Стария завет, който трябваше да подготви нация, която да очаква Спасителя, да разпознае Спасителя и да приеме Спасителя. За да може Спасителя да бъде приет сред група хора и чрез тези хора, чрез които приемаха Спасителя, щяха да донесат посланието за спасение до всички народи. Както казах предния път, когато говорих, всъщност всички патриарси и праведни хора имаха очаквани за Спасителя, който ще дойде. Този Божий посредник между Бога и човеците, който, както каза Йов, да постави ръката си на Бога и на мене и да стане посредник между нас. Да има този свят посредник, този изкупител. И той го очакваше, той го знаеше и копнееше за изкупителя и за спасението. И той беше преди закона. Но бяха единици хора, които имаха този глад за Господ, който отваряше небесното откровение за тях, на Бога към тях. И те имаха общение с Бога. Това бяха праведните хора през историята, преди времето на закона. Всеки, който беше гладен за Бога и търсеше Бога, Бог му се разкриваше. Няма човек, който да е бил гладен и жаден за Бога, да е извикал към Бога: Господи, искам да те познавам, и да е упорствал в молитва и търсене на Бога и Бог да не му се е разкрил. И това бяха единици хора. Но за да можеше да дойде Спасителя, Бог трябваше да създаде цяла нация, в която да се роди този Спасител. И тази нация да я сложи под изкуствени външни ограничения, за да може хората, дори които не се интересуваха от Господ, чрез тези външни правила, които живееха, да можеха да имат този купнеж
за Спасителя, това очакване за Спасителя, дори да нямат връзка с Господ, да в тяхната култура, в техния език, в тяхното разбиране, знание, в техните практики, да има това очакване, че те имат нужда от Спасител, който да ги изкупи, да донесе умилостивение и спасение и изкупление за тях. В техния език бяха всички тези термини. В цялото жертвоприношение, което те извършаха, стояха тези прототипи. И всичко това, цялата тази култура, цялото това, този закон, който Бог положи върху тях, трябваше да създаде в нацията очаквани за този изкупител. Всяка жертва в Стария Завет говореше за изкупителя. Пророчествата, които пророците пророкуваха, описваха все по-подробно и по-подробно какъв ще бъде той, къде ще се роди, как ще живее, различни аспекти от неговия живот, от неговата природа. Те го описваха като Божий син, като човешки син, но също така и го описваха като праведника, който ще даде живота си. И Господ каза: аз не искам си изгарени и жертви, които се принасяха от Стария Завет, но съм приготвил тяло, което да се принесе. Толкова много пророчества, които те напълно не разбираха, но когато дойде Христос, когато умре и възкръсна, изведнъж те разбраха, че всички тези пророчества са се изпълнили в личността на Божия Син. Че всички обещания, които бяха към Авраам, се изпълниха към него. Всички картини на Стария Завет говореха за тази личност и се изпълниха съвършено в него. И ако задълбаем в това, няма да ни стигне времето, за да можем да видим всеки един детайл от Стария Завет и от жертвоприношенията и скинията, които говореха за тази личност и за това велико дело на изкуплението и пророчествата. И брат Иво беше толкова добър да вземе 2 събрания и да говори за изкуплението и прототипи на изкуплението. И това е само повърхността на нещата. И може да ви даде една картина и начин на виждане, когато четете на Стария Завет, да може да разбирате Стария Завет и картините, които всъщност не да живеем под закона на левитското свещенство и ритуалите на Стария Завет, но във всички тези картини, ритуали, жертвоприношение, да можем все по-добре да видим най-великата жертва, която всъщност Господ беше предвидил преди създанието на света. И това е жертвата на Исус Христос. Апостол Павел живееше с това разбиране. Той каза: живота, който живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме обикна и предаде себе си за мене. Апостол Павел имаше постоянно тази вяра, това откровение за любовта на Бог, която се изрази към него чрез кръста. Чрез жертвата на кръста, където всъщност се изработи самото изкупление. И на кръста се извърши божествена замяна, в която Господ взе нашата провалена, паднала, греховна природа и наказанието, които следваха нашия грях, нашия бунт срещу Бога, и ги положи на своя Син. И всъщност кръвта беше платената цена, за да бъде удовлетворена Божията справедливост. Всеки грях да бъде наказан и грешника да бъде оправдан, защото той сам пое наказанието за нашите грехове. И това беше платена цена.
за да бъдем изкупени. Ние, които станахме роби на дявола. На кръста беше платена цена. Не беше платена цена в злато и сребро. Защото писанията казват, човешката душа, цената на човешката душа е толкова скъпа, че хората въобще трябва да се оставят от идеята, че могат да платят нещо, за да откупят душата на който и да било човек. Ние може да платим цена и да откупим един роб и да го направим свободен. Временно на тази земя. Обаче цената на човешката душа е толкова голяма, че всеки човек казва, писанията трябва да се оставя от идеята, че може да плати цена за тази скъпоценна душа. Но Господ го направи. И на кръста, когато Той умираше, когато Той даде живота си, стана това изкупление, беше платена тази единствената цена, която може да изкупи напълно човешката душа. Защото е толкова скъпа, че човешката душа, толкова е ценен и скъпоценен човека, че нищо, освен живота и кръвта на Господ Исус Христос, нямаше стойността, която да може да изкупи човешката душа. Толкова сме ценни в очите на Бога. Толкова е скъпоценна човешката душа, че единственото нещо, което имаше достатъчно голяма стойност, за да бъде платена цената за нас, беше самия живот на Божия Син. Представете ли си колко Господ обича хората, каква позиция е предвидил за нас? И колкото повече разбираме кръста, толкова повече, като Павел, имаме желание, проумяваме любовта на Бога и имаме желание да не живеем за себе си, а да живеем за Него. Защото в кръста е проявлението на любовта на Бога към човеците. Някои си мислят, Господ ги благославя с нещо и преживяваме Божията любов. И това е добре. Амин. Материално благословение, изцеление, освобождение. Молил си се за нещо, Бог ти отговаря. Аз получих отговор на една молитва, която се молих доста време. И вчера или миналия ден Бог ми отговори и съм толкова съм щастлив. Което всъщност Бог ми показа милост за нещо. Бог отговори за нещо и сме толкова щастливи. Обаче, братя мои, това е малко детско ниво, като малките деца, които се радват на подаръци. Когато пораснат, вече не се лъжат толкова лесно. И всъщност апостол Павел разбра в кръста на Христос, че е тази най-велико проявление на любовта на Бога. Най-великото проявление в кръста. В това пълно изливане на живота си. И трябва да имаме откровение. Имаме нужда от откровение. Спомням си веднъж, когато този стих изкочи в мене, където Библията казва, че те почнаха да го плюят по лицето и да казват, познай който, да го бият по лицето, да го заплюват в лицето и да казват, познай който удари. И в един кратък миг Бог ми даде откровение как всемогъщият Творец на Вселената ще позволи хора да го плюят по лицето. Такова унизително действие заради мене.
толкова те обичам, че ще позволя да ме плюят по лицето, да ме бият, да ме унижат заради тебе, той, който е сътворил всичко. И понеже беше откровението на Бога, понеже Святия Дух беше с мене просто толкова ме докосна тази готовност на Господ да приеме такова унижение заради мене. Това е истина. И аз се моля Бог да ни даде това откровение, което Павел го имаше. Да обновява това откровение, което Павел имаше и му даваше такава сила. Защото кръста и тая божествена замяна е най-великата манифестация, проявление на Божията любов към тебе и към мене. И Павел не го каза Бог, който предаде себе си за цялото човечество. Наистина, Христос умря за цялото човечество. Но тук Павел в Галатяни, когато говори, за него беше много персонално. Той ме обикна и предаде себе си за мене. Това значи, че ти да беше единствения грешник на земята. Бог пак щеше да дойде и да умре за тебе. Той умря за всички хора и в същото време умря все едно, че ти си единственият човек. Искам да споделя 10 неща, божествени размяна на кръста, които се случиха. Бог взе нашия провал, нашето отделение, нашето падение, нашия грях, нашето изкривяване, нашата безнадежност, нашето отхвърляне, нашата бедност, нашето проклятие. И ни даде това, което Той имаше. Неговото приемане, Неговото усиновение, Неговата праведност, Неговото благословение, Неговата позиция в лоното на Отца. И сега ще започнем да говорим тия неща. Всъщност са много повече, но както казах в началото, и тия 10 да ги проумейми достатъчно добро начало е. Първото проявление на което искам да кажа на кръста, първата замяна на кръста. Чрез кръвта, пролята на кръста, Стария завет бе заменен с нов. Матей 26 глава от 26 до 29 стих. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече: вземете, яжте, това е моето тяло. Взе и чашата и като благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, който се пролива за мнозина за прощаване на греховете. На кръста Господ замени Стария завет с Нов завет. Тази кръв се проля за нас, за нашите грехове, но също така стана и замяна на Стария завет с Нов завет. Апостол Павел обяснява, че на кръста той примахна враждата между хората и Бога и между народа на Израел и останалите нации. Тази вражда беше изразена в Стария завет. В Стария завет,
който беше с цел да бъде създадена нация, да бъде изградена нация, в която Спасителят да бъде роден, разпознат, разпънат, възкресен, повярван и след това проповядван всички народи на земята. Тази вражда на Стария Завет, която беше и отделяше земните от небесните и хората на земята, тя отделяше хората от Бога, защото завесата в Стария Завет показваше, че хората нямат пряк достъп до Бога. И ние бяхме с нашите грехове, бяхме врагове на Бога. И тази вражда, и това отделение от хората от Бога, което беше в Стария Завет изявено чрез скинията и че хората нямаха достъп до общение с Бога, тази завеса беше раздрана. И Господ показа, че пътя към Отец вече е отворен. И другото, което е, че всъщност дистанцията между народа на Израел, които се раждаха в Стария Завет, те нямаха избор. Те се раждаха в Стария Завет и хората, за да влязат в завет с Бога, трябваше да минат през толкова сложна процедура. И имаше голямо разграничение между нацията Израел и останалите народи. Бог каза, аз съм Бог на всички народи, всички са мои, но повече от всички е народа на Израел, който е мой народ, свят народ, отделен за себе си. И апостол Павел каза, вие вече сте избран народ, свят народ, царско свещенство, които Господ предопредели и Господ прие в тази свята нация, за да изявят Неговата слава между всички народи на света. Обещанието на Авраам беше да бъде баща на вярата във всички народи на земята. Но закона подготви това обещание да се случи, което се случи в Исус Христос. И това отделение на една нация, като Божия нация, и всички останали народи, в кръста на Христос беше унищожена. И тази стена падна. И от този момент нататък всички са поканени да бъдат Божии хора. Всички са поканени на трапезата на агнето, на сватбената вечеря на агнето. Всички са поканени да бъдат Божии хора. Затова и писанието Исус Христос каза, законът и пророците бяха до Йоан. Това беше нужно, за да бъде подготвено идването на Спасителя. Но след като дойде Спасителя и на кръста той уби тая вражда и това отделение, за да може всеки един човек да бъде присъден и да стане част от Божия народ. Да бъде присъден към Христос, да бъде присъден към лозата Христос. И всеки един чрез поканата на благовестието е поканен да бъде част от Божия народ. Преди не бяхте народ, но сега сте народ. Не бяхте нация, но станахте свята нация. Нация, царско свещенство на Господ. Нов народ, който е от всички хора на земята. И евреи, и езичници, мъже и жени, всички чрез благовестието са поканени да бъдат Божии синове. Не е ли това велико? Тъжно ми е, когато хора искат да се върнат в старозаветните ограничения и лимитации. И старозаветния расизъм, ако мога така да кажа. Защото Стария Завет беше доста расистски, но нямаше друг начин. Сега е много странно някои от нещата, които Господ ги каза в Стария Завет. Те са абсолютно неприемливи и Господ не иска да ги практикуваме и да живеем. Защото това беше нужно да може да бъде подготвено идването на Спасителя. И след идването на Спасителя има една свята нация.
тялото на Христос, Неговата невяста, която трябва да бъде от всички народи и всички нации на света. Така че на кръста Господ замени Стария завет с Нов завет. Стария завет, който лимитираше хората до интимност с Господ и също лимитираше хората, които могат да бъдат част от събранието на Бога, да отидат в храма, в Божието присъствие. Някой до 8 поколения им беше забранено. Библията казва, че всеки може да срещне Господ в Стария завет. Искам да покажа нещо също така, че Исус Христос каза, че хората от Ниневия ще се явят на съда с хората от Коринт по времето на Исус и ще ги осъдят, защото се покаяха чрез проповедта на Йона. А тук има повече от Йона, каза Исус. Отхвърлянето на Спасителя е по-голям грях, отколкото греха, който живееха Ниневия, което е ясна индикация, че тези хора бяха спасени. Независимо, че не бяха народа на Израел. Те се покаяха и Господ ги спаси. Господ им даде милост. Така че Господ ги спаси и по някакъв начин апостол Павел каза, всеки, който живее според съвестта си и откликни на съвестта в времената на Стария завет, той живее закона на Господа. Но народа на Ниневия не можеше хората не можеха да станат част от Божието събрание. До поколение наред те не можеха да отидат и да влязат в храма и да се насладят на това присъствие на Бога, въпреки че Бог ги спаси. При тяхната вяра, Библията казва, те повярваха на Господ и те се покаяха и се обърнаха от нечестивите си пътища и Господ им прости и Исус показа, че не само бяха спасени да не бяха осъдени в това време, но Исус ясно показа, че те са спасени за вечността. И все пак имаше тази голяма лимитация. Те не можеха да бъдат част от Божието събрание. Обаче в Новия завет, слава на Господа, закона и пророците, които лимитираха народа на Бог до много малка група и които много трудно можеше да станат чужденци част от тая група, беше до момента на Йоан. Оттам нататък всеки е поканен, защото Господ въвлече себе си с човечеството на един нов и велик завет, в който всеки един, който призове Господното име, ще бъде спасен. И не само ще бъде спасен, но ще бъде част от Божия народ. Ще бъде част от Божието семейство. Ще се нарече Святия Израел на Господ. Ще се нарекат Божий народ. Тези, които не бяха народ, ще се нарекат Божий народ. Това пророчество се изпълни чрез кръста на Христос и Новия завет. И всички привилегии на Новия завет. Но всичко започна с пролятата кръв на кръста. Това даде легитимната причина на Господ да създаде Новия завет. Това създаде Новия завет. Тази кръв, не кръвта на юнци, а кръвта на Божия Син. Второто нещо, което стана на кръста, е, че той стана този посредник, за който копнееше Йов, който да сложи ръка на Бог и на хората, който да застани в тази пропаст между Бог и човечеството заради греха. Йов каза, няма някой, който да постави ръка на нас двамата. Няма посредник
между мене и Бога. Усещаше тази липса на посредник, въпреки че беше най-праведният човек на земята. Въпреки че знаеше, че вън от тялото си ще отиде в Божието присъствие. Усещаше липсата на този посредник. Липсата на този изкупител. Но той каза, аз знам, че един ден той ще стъпи на земята. И този посредник, който беше издигнат, символа на кръста, че беше издигнат между небето и земята. Символизира тази пропаст между Бога и човечеството, че беше направен този мост. Чрез този посредник, който можеше да сложи ръка на Бога и да сложи ръка на човечеството. Единственият, който беше квалифициран, Бог и човек. Да бъде от позицията на Бога и да бъде от позицията на хората. И в себе си да примири Бог с хората. Да застане между небето и земята и да бъде този посредник. Третото нещо е, че той стана грях, за да бъдем ние правда пред Бога. Във 2 Коринтияни, 5 глава, 20 и 21 стих. Нека да прочета от 14 стих. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, той всички са умрели. Той умря за всички, за да ни живеят вече живите за себе си, а за той, който е умрял и възкръснал за тях. Той живееше по този начин, но увещаваше и другите хора да живеят. Това, с което започнах, Галатяни. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си чрез Исус Христос и даде на нас служението на примирението. Тоест, че Бог в Христос примири света със себе си, като не вменяваше на хората прегрешенията им и че повери на нас посланието на примирението. И те от Христова страна сме посланници, като че Бог чрез нас умолява, молим ви от Христова страна, примирете се с Бога, който за нас направи грях, онзи, който не е знаел грях, за да станем ние чрез него правда пред Бога. Ето тая божествена размяна. Бог направи грях Божия син, като положи нашите грехове върху него, за да станем ние правда. Бог взе нашия грях, последствията от греха, наказанието на греха, нашата грешна природа, взе нашия грях и го сложи върху Божия син. Взе неговата праведност и я положи върху нас. Библията нарича вменена праведност. Праведност, която е вложена като дар от Бога. Дар на неговата благодат. Някои казват, спасението е безплатно. Не е безплатно. То е най-скъпото нещо. Само, че ние не сме платили цената за спасението. Ние приемаме дара на спасението, но някой плати най-голямата цена. С цена сте били платени, изкупени. Не ставайте роби на човеци. Тази цена ние платихме ние. Но цена е платена. Тази цена беше платена от самия Бог. В книгата на пророк Исаия Господ казва за Адам и за човечеството: за нищо се продадохте и ще бъдете
изкупени, без да плащате и вие цената. И без пари ще бъдете купени. Някои са продадоха. За абсолютна глупост хората се продадоха. Без да спечелят нищо. Продадоха се. Да си продадеш и да си продадеш праведността и връзката с Господ, да спечелиш дявола, болест и грях и отчуждение. Каква глупава размяна е това. Бог каза, за нищо се продадохте на дявола, на греха. И просто ще бъдете спасени, ще бъдете изкупени от това робство, без вие да плащате, но някой друг ще плати тази цена. Господ плати цената самичък. И ние разбираме, че Той взе нашия грях и го положи върху Сина. Взе Неговата праведност и я положи върху всеки един, който повярва в Сина и приеме тази божествена размяна. Бог взема и подарява тази мантия на праведност. В Исаия 53 глава е описан на тази велика замяна. Толкова детайлно е описана, толкова по велик и славен начин. И аз трябва да я прочита. Павел с 2 думи я описа, обаче Исаия я описа толкова подробно. Кой е повярвал на известието ни? И на кого се е открила мишцата Господна, защото той израсна пред него като отрасъл, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, за да го гледаме, нито красота, за да ни привлече. Нямаше никаква помпозност в великия и славен Божий Син. Неговата красота, Библията казва, че той беше по-красив от човешките чеда, но тази красота беше вътрешна красота. Негова характер, неговата благост, неговата чистота, неговата святост, неговата вяра, неговата кротост, неговата благост, неговата милост, неговото състрадание към хората, неговата чистота. Всичко това беше в него, но нямаше никаква помпозност. Хора го презираха, защото той не търсеше външните неща, той търсеше славата, която е от Бога. И Библията го нарича по-красив от всички хора. И на другото място го казва, че нямаше външна красота, с която той да парадира. Хората, фарисеите, много наблягаха на външното. И Господ каза обаче отвътре сте съвършено различни. Господ беше обратното. Нямаше никаква помпозност, но тия, които се докосваха до Него, виждаха красотата на Господа, виждаха лицето на Господа, на Отец. Той бе презрян и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо не го счетахме. Понякога хора презират и считат за нищо Божии деца. Малки, които са толкова велики в Божите очи, толкова скъпоценни. Понякога хората могат да те презират и да те считат за нищо. Не си мисли, че това мнение е валидно пред Бога. За Исус Христос го третираха по този начин. Считаха го за нищо и го презираха.
като човек на скърби и навикнал на печал, и като човек, от когото отвръщат хората лице. Презрян бе и за нищо го не счетахме, но той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. За нашите скърби, за нашата печал. А ние го счетахме отдарен, за поразен от Бога и наскърбен. Но той беше наранен поради нашите престъпления. Бит бе поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Той бе огнетяван и измъчван, но не отвори уста, като агне водено на клане и като овца, която престригачите ни издава глас. Така той не отвори устата си. Йоан затова каза, че ето Божия агнец, който носи греха на света. Йоан знаеше, че това се отнася за него. Йоан знаеше, че той е преди него, но той разпозна, че това е Божия агнец, който носи греха на света. Той цитира Исаия и каза, това е този, който ще понесе греховете за нас. Това е, който ще вземе нашия грях, беззаконие, печал, скръб и ще донесе мира на Бога. От затвори съд бе грабнат, но от рода му кой ще обясни, защото той беше отсечен от земята на живите, поради престъплението на моя народ бе поразен. И определиха гроба му сред злодеите, но при смъртта си при богатия. Макар че не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му, но Господ благоволи той да бъде бит и го предаде на печал. И като направи душата му принос за грях, той ще види потомството си и ще продължи дните си. Това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му, ще види плодовете от страданието на душата си и ще се насити. Праведният ми служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. И той ще се натовари с беззаконието им. За това ще ме определя дял сред великите. Той ще раздели плячка с силните, защото изля душата си на смърт и към престъпници беше причислен, защото взе върху себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Всичко това се изпълни. Всичко това беше божествената замяна, която беше Господ взе нашия грях, нашето беззаконие, нашата вражда с Бога и я положи на нашия Господ. И той понесе удара, който трябваше да падне върху нас. Той понесе осъждението, което ние заслужавахме. Да бъде благословено името на Господа. Друг аспект на тази божествена замяна е Господ взе нашия позор и сам и ни даде своята слава. Исус Христос каза в Йоан 17:22: и славата, която ти ми даде, аз се дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно, аз тях и ти в мене, за да бъдат съвършени в единство, за да познаете света, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил и мене.
любовта, с която обича Отец Сина и славата, с която е облечен Сина. Той даде на нас. Но на кръста Той прие нашето безславие и нашия позор. Всъщност, Библията казва, разделиха се дрехите и за облеклото ми хвърлиха жребий. Това описва неговото събличане на дрехите преди да бъде разпънат на кръста. И от някаква форма на приличие, когато го рисуват Исус Христос по картини, по икони и статуи и така нататък, винаги има препаска, има новини. Няма ли препаска? Когато са ги разпъвали, не са ги им давали препаски. Той беше напълно гол, съблечен и опозорен. Това е било част от позора и част от презрението и унижението. И всъщност вие всички ще се припомните как Адам, който беше облечен в Божията слава и ходеше с Ева преди да се греши. Адам беше облечен в Божията слава и в Божията светлина. Точно както Моисей ходеше с Бога и той лицето му светеше, затова, защото беше в Божието присъствие. Имаме всички основания да смятаме, че Адам и Ева бяха облечени в светлина. Те нямаха нужда от облекло. Тяхното облекло беше славата на Бога. С тази слава те общуваха с Бога, лице в лице. Библията казва, че Бог е светлина и Той се облича със светлина. И Адам и Ева бяха в образа на Бога. Те бяха облечени в тая слава и светлина. И това, което стана в момента, в който се грешиха, славата на Бога се оттегли от тях. И те познаха, че бяха голи. Направиха си препаски, обаче Господ символично им сложи кожени дрехи. Трябваше да убие едно от своите животни, може би агни, за да се облече и да искаше да покаже, че техните усилия не могат да покрият голотата. Но жертвата, която той направи, за да убие едно от своите животни и да ги облече с тези кожени дрехи, това е което Бог искаше да покаже, че всъщност Той самия ще ги облече с дреха. Ще вземе дреха, която може да ги покрие, която може наистина да покрие тяхната голота. И това не са дрехи, които те сами ще се съшият, но това е дрехата, която Той ще даде сам. И всъщност дрехата, в която беше облечено агнето на Бога, любовта, която има Отец към Сина, и славата на Бога, която е облечен Божия Син, Бог я възстанови. Той прие нашата голота на кръста, нашето безславие. Видяхме видяния Адам в пълното си безславие и позор, за да може той прие Господ това безславие, за да може да даде славата, която Господ има. И тази слава не е видяна все още в естественото. Когато говоря за последствията от изкуплението, плода на изкуплението, ще дискутирам за някои от тези неща. Но сега говоря, тази слава не е видима, но е реална. С тази слава, наречена, може да кажем, че част от тази слава е помазанието, което ни учи как да пребъдваме в Бога. Тази слава е първосвещеническата мантия и помазание, което ни дава право да влезем в светая светих, в самото присъствие на Бога. Да минем през тази завеса, която отделяше
която беше изписана с херовимите, които пазеха хората да не отидат в присъствието на Бога, в Едем и да ядат от дървото на живота. В Христос тази първосвещеническа мантия, която е славата на Бога, ни беше открит пътя за самото присъствие на Бог. И сега ние чрез вяра влизаме в това присъствие, чрез вяра имаме това общение и реалността на Святия Дух доказва това присъствие на Бог в нашия живот. И ние, казва Библията, сме пристъпили до хълма Сион, до града на живия Бог. Ние сме отишли отвъд завесата в духовни места. Докато сме в това тяло, въпреки всичко и лимитациите на това тяло, докато чакаме възкресенското тяло и прославеното си тяло, ние можем да бъдем в това присъствие, да ходим, да общуваме с Бога, защото сме облечени с славата, която Господ ни даде. Славата, която беше върху Него, като в чина на Мелхиседек, тази първосвещеническа мантия и помазание, тя слезе върху нас. Помазанието върху главата, Христос, Мелхиседек, слезе върху всяка част от тялото. И ние сме помазани в това помазание. И това е част от Божията слава. Божията сила, която ни облича. Славата на Бог, присъствието на Бога. И също така тази слава носи и любовта на Бога, като баща към син. Същия вид любов, с която Отец обича сина. Той каза, че ще бъде в нас. Тази слава на Господ, тази дреха на възстановена слава в нашия живот, ще доведе любовта на Бог към нас като синове. Ще изпъди всеки страх и всяко отхвърляне. Съвършената любов изпъжда всеки страх. Тази любов на Бога, която носи мантията на Христос в себе си, помазанието на Христос, славата, с която не облича, изпъжда този страх. И Адам се криеше. Дори и Моисей се криеше. Обаче Писанието казва, че ние не трябва да се крием, както Адам. Защото тази слава и тази любов изпъжат този страх и ни дават право да живеем в присъствието на Бога и да казваме: татко, татенце. Облеклото на първосвещеника го квалифицираше да влезе в Светая светих веднъж годината. Славата на Бога ни квалифицира, на Христос, която Той ни дава като Божий син, ни квалифицира да отидем отвъд завесата като новозаветни свещеници в присъствието на Бога. Нещо много велико и славно, петото нещо, което искам да кажа е, че на кръста Той беше отделен, за да бъдем ние осиновени. Картината на брака е една от най-великите картини на връзката на Господ Исус Христос с хората и с Неговата невяста, с църквата. В Ефесяни 5 глава описва тази връзка като прототип на връзката с Христос и църквата. Защото никой никога не е намразил своето тяло, а го храни и се грижи за него, както и Христос за църквата, понеже сме части на Неговото тяло, от Негова плът и от Неговата кости. Затова ще остави човек баща си и майка си
и ще се привържи към жена си и двамата ще станат една плът. Това е велика тайна, но аз говоря това за Христос и за църквата. Тази пророческа декларация, която Адам направи, когато Бог приведе Ева при него, че човек ще остави баща си и майка си и ще се превържи към жена си и двамата ще станат една плът, двамата ще станат едно. Всъщност, апостол Павел обяснява, че това е за Христос и църквата. Начина, по който Господ се свърза с неговата църква. И всъщност това е картина на и пророческа картина за раждането на църквата и неговата невяста. Защото на кръста Господ плати цената на нашето отделение. Той прие нашето отделение от Бога и ни даде своята връзка с Отец. На кръста Той прие нашето отхвърляне, за да бъдем ние приети и свързани. Ние бяхме роби, сираци, роби на дявола, блуждаещи, отхвърлени. И на кръста, когато Божия син стана грях, Библията казва, че Той прие това отделение, за да може ние да бъдем възстановени като Божии синове. Матей 27 глава. Исус произнесе тези думи и всички знаем и тия думи на кръста. 27 глава, 4. 46 стих. А от 6-тия час тъмнина покриваше цялата земя до 9-тия. А около 9-тия час Исус извика с силен глас и каза: или лама саватхани, т.е. Боже мой, защо си ме оставил? Това е изпълнение на пророчество в псалма на Давид, един от псалмите на Давид. И Господ изпълни това пророчество. И това беше отделението, което се случи заради греха. И Той прие нашето отделение, за да може ние да бъдем възстановени като синове на Бога. А на тези, които Той прие, които го приеха, даде правото да станат Божии синове. Т.е. на тези, които вярват в Неговото име. Затова и по-късно апостол Павел каза, че не сме приели дух на робството да бъдем пак на страх, но приели сме дух на усиновение, чрез който казваме: Ава, Отче. Така самият дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии синове. Не само нашия дух вика и свидетелства, но Святия Дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии синове. И между другото, косвено в тая в кръста се загатва и за Христос и църквата. И това пророчество, което Адам декларира, защото в Йоан 19 глава 25 и 27 стих, Евангелие на Йоан, Исус каза: А при кръста на Исус стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус, като видя майка си, ученика, когото обичаше, който стоеше близо, каза на майка си: Жено, ето сина ти. После каза и на ученика: Ето майка ти. И от този час ученика е прибрал дома си. Това е картина как Исус
се отдели от земната си майка Мария, която беше човешкия съд, чрез който той дойде на земята. Това отделяне от баща си и майка си, за да се свърже с невястата Христова. Показва този брачен завет, който всъщност Господ влиза с човеците. Но също така и той беше отделен от семейството си, за да ни настани в неговото семейство. Библията казва, че Бог настанява в семейство самотените. Господ прие това отделение, за да може ние да имаме семейство, духовно семейство, Неговата църква. За да не сме само сираци и да бъдем свързани с Отец като баща, но също така и да имаме семейство, което да сме посадени. Това е Неговото тяло, невястата Христова. И ние трябва да обичаме тялото Христово. Трябва да воюваме, за да паднат бариерите, които ни изолират от общение в тялото Христово, защото Господ плати цена, за да бъдем част от семейство, част от духовно семейство. Да не бъдем сираци, не само в духа, но и в естественото, да имаме тяло, хора на един дух, на един ум, с едно сърце. Да бъдем свързани в това духовно семейство, в тялото на Христос. Господ плати такава цена, за да има тяло, за да има семейство. Нека да не позволяваме на глупави неща, които като подобно на Адам, за нищо да продадем нашата принадлежност към тялото Христово, към връзката с братя и сестри, за глупости да предадем такива съкровища. Ами да вярваме, че има изкупление и част от Божието изкупление. Не само Господ прие отделянето от Отец, но Той прие отделянето от естественото си семейство, за да ни настани в своето семейство църквата. Нека да обичаме църквата. Нека да чувстваме църквата като част от нашето семейство. Независимо дали хората го правят или не, нека всеки да вземе решение за себе си. Аз ще чувствам църквата като мое семейство, като част от тялото Христово. Ще обичам тялото Христово, ще обичам братята и сестрите, ще ги благославям, ще се идентифицирам с тялото Христово. И ще благославям даже и най-малките, защото каквото направя на тях, направил съм го на самия Господ. Амин. Бог да ви благослови.